Minha, skoro. Ešte ráno sú klímy to Rising 2. No bude si len zvuka, no. Má ako štegu na malio. Prebih se skoro. Ne stavu da karam. Ne mogu da karam. Ne. Da ti gotiva kad ću pozora. Oh, padam. Nice. Nice. Da, to je. To je zavina. Ще не има тази. Добре, сега е време да изиграме една битка. Аз битка има състезание, бе. Ти ще почка, ой. Коя е редостта на коя ще напиша тази. Сериозно. Малко по-басово, но... Аз съм мод хора, само че... По-лесно с мод да играете, аз ще ви... Ще напиша да е мода, описанието. Извинявам се, хора. Fuck you. Ох, сега ще си дай главата в тази. Аболи. Кото е попи, бе? Попи! What? Ей, пак я го почти. Искам диамант остри. Сега ще ви покажа всичките ми коли. Това си е първата количка. What? Okay.
todo se creste успіх. Прибив мені. І мій товариш мене хорочав.